И здравейте хора! Днес ще направим едно ревю в Adventures.bg. Така. Ето хората ви казват хи. Така. И YouTube. Ето. Така. Това е спауна. Много як спаун. Така. Имат китове. Вече е кит фулт от днеска. Така. Ето спауна. Много е як. Така. Тук са мините. Ето го единия. Това е админа. Така, да, пристигнем към варповете. Вече има варп банк. Ето, това през колко минути ни дава пари. Ето. Така, мани. Вече имам 331. Така, това е ново днеска. Варп енчант. Ето, това е варп енчант. Тук си енчантите работи. Дигат си левел и си енчантвате тук. Така. Варп ендерман. Тук са ендерманите, бият си, те падат отгоре. Така ето, много яко е направено. Следващия варп е варп евент. Така, ето го варп евент. Това е варп евент. Тук всяка вечер правят евенти. Много яко е направено. Тук ви е кодчето за бокуци. Тук са ви ендър честовете. Така. Warp XP. Ето го Warp XP. Това е Warp XP. Първия Warp е Warp Spawner Creepers. Втория Spawner е зомби. Така. Spawner Skeletons. И Spawner Pinmans. Така. Да, и Creepers. Така. Опа. Warp. Следващия Warp е Warp Fish. Ето го Warp Fish. Това Warp Fish. И тук си вземате водица, както аз съм си взел. Така. И от тук почвате да си ловите риба. Опа. Е така. Така, много яко е направено. Ето го отвътре. Така. Опа. Това е Warp Fish. Тук нещо е измислено много яко. Така, като плаш нещо. Мега яко. Така. Супер. Warp Food. Ето го Warp Food. Това е Warp Food. Тук идвате, бият си, взимат си храна. Много яко. Така. Warp Free Ranks. Значи, това е Warp Free Ranks. Викате 5 човека и получавате супер VIP. Ето, това са командите за супер VIP. Така, следващия ранг е 3 човека, ранг VIP. Ето неговите команди. Така. 10 човека вече е SMS админ. Това са командите. Така. И 10 човека легенд. Ето командите. И сега следващия варп е Warp Idei. Ето го Warp Idei. От тук взимате книга. Така.
Тук пишете вашата идея, например, на нещо за сървъра и пускате книгата ето тук. Това warp info. Тук е за на колко часа всеки ден има евенти, на админ Skype, Facebook страницата. Така. Warp Gerald. Ето Warp Gerald, тук който е скал вкарам Gerald. Така, ето го. Много яко е направено. Warp Gerald. Warp Jump. Това е Warp Jump. Тук се минавате, взимате си наградата. Минавате джъмпа, горе има награда. Ето, това е. Така. Warp Jump Event. Тук мисля, че наградата се дава само когато има евенти. Ето го Warp Jump Event. Това е той, яко е направено. Warp Event. Така. И тук е на Mini Event. Това е когато има евенти пак. Ви дават тирки, вие почвате да купаете. Или си взимате вие по-точно. Така. Warp Mini Games. Тук са игрите. Ето тук вашите игри. Team Fortress 2 има. Тук е Team Tyrann. Ето го. Warp Portals. Ето единия портал. Ето другия. Така. Много яко, мега яко е направено. Warp PvP. Ето това е Warp PvP. От тук скачате долу и почвате битка меле. Бой. Бой. Ето го. Така. Това е Warp PvP-то. Добре. Пристъпваме към следващия Warp. Warp PvP е тук. Ето тук също това е PvP дупката. Тук се скачате долу и се биете там, нали? Ето пак спам отново, само че отвън. Така. Warp Resistance. Така. Ето го. Тук ви показва как да добавите хора, как да си направите рейс. Тук си вземате фри дървена мотика. Така. Ето тук ви е показано, обяснено ви е как да го направите. И следващия ранг е така. Да, тук за хаковете, джар за един ден, муте, джар за 2 часа, муте за 2 часа и тук отгоре си пише. Така. И да видим, има някакъв нов Warp 2. Warp Run. Да, това на Warp евентите го пускат, който стигне първи, получава награда. Warp Shop. Ето тук е Warp Shop. Тук си продавате, ако може да си купувате работи.
Голден ябълките. Мега яко. Така. Опа. Тук показва онерите, хед, админите, колнер и имената им. Ето. Тук са ранковете. Така. Тук не знам защо. Ютубър. Ето. За 50 абоната ставаш ютубър. Така. Тук какво е? Builders. Ясно. Добре. И лап. Survival. Пак е лук. Ето това е Lab Survival. Гледайте колко е. Мега яко. Много яко. Виждате. Това е Lab Survival. Много е як. Така. И последния кон. K3. И това е последния ларп. Тук си таковате. Дават си айтъми. Някой да не ги вземе айтъмите. Така. И това. Ето ми пак на спона за последно. Това беше всичко от мене. И довиждане, хора.